Сега ще покажа двата специални мои трика. Абонирайте се. Не знаеш, че аз ги оставам така. Аз още съм тук. Не се абонирате, няма да направя никакъв трик. Сега ще ме гледате така. Елевейтър мюзик. Добре се стане, защото отивам да правя друго. Не почти беше. Това беше най-силно. Скей, с коста. Следващия клип ще казва правя странично салто и ако ми го стъпва в първо задно. Това ще е някакво да се стъпва. А не го стъпва. А? Както ми просто не става. И сега не съм снимал. А, добре. Ще го стъпва, пак ще го направя. Няма сила, ни говори по-късто, скачваме с тебе.